Моята е селския хубавец в тая картинка. Какво? Видях ви. Може да не го правите в тази стая. Знам какво е постоянно да си в сянката на някого. Баща ми е човек, който хвърля в сянка, повярвай ми. Била е с него, когато е загинал. Ние е лесно. Какво? Била е с него. Диана! Да, гледахме тук и като Диана в Дяволското гърло, гледахме като Ана в Откраднат живот. И за двата образа стои гостенката ми днес. Павела. Павела. Чакай, Павела. Имам позната Павлета и все Павлета ми е в главата. Павела Апостолова. Здравей, Павела. Добре дошла. Много си красива. Заповядай. За много кратко време две роли в изключително гледани сериали. Да, така е. Как стана? Как попадна в тези сериали? Чрез кастинг в Дяволското гърло ми звъннаха и ми казаха, че... Вече беше минал открадна. Да, да. Да, бяха минали може би една или две години, когато ми звъннаха и ми казаха, че искат да запиша кратко видео, в което казвам монолога на моята героиня. И всъщност след два дена ми извъннаха да ми кажат, че искат да замина за Пампорово, за да заснемем сериала. Това беше... Чакай, той се снимам преди... Ние сега го гледахме. 2016. Значи ти си била на колко? На 15, на навършени 16. А в Откраднат живот как стана? Защото добре, тук са те гледали, записала си кратко видео за Откраднат живот. Да. Отново с кастинг стана и всъщност там ролята беше по-епизодична, но въпреки това беше доста емоционална за мен. Да, ето колегите пускат и кадри да ти припомним и на теб. Емоционална беше, наистина, да. И тежка роля. Къде ти беше по-лесно? Ми, може би в Откраднат живот, тъй като ролята в Дяволското гърло беше много по-сериозна и много по-трудна за мен. Да. И затова беше по-трудно в Дяволското гърло. Я ми кажи, сега завършваш и разбрах, че имаш още колебания какво да кандидатстваш. Да. Ти кандидатстваш, завършваш паралелка с испански и се колебаеш дали журналистика, дали актьорско майсторство. Да, точно. Само ти казвам, че зад гърба ми има утвърдени журналисти, които си мечтаят да бъдат актьори, така че помисли си хубаво какво искаш. Ами да, все още се колебая, но не знам на къде да поема. Наистина ли продължаш? Какво ти казаха колегите ти от двата сериала? Не те ли посъветваха? Имаше ли такива, които в никакъв случай актьорско майсторство? Какво ще правиш тая професия или обратното? Казаха ти сте талантлива. Ами всъщност ме поощряваха да запиша актьорско майсторство, но аз все още, както казах, имам колебания, въпреки че и двете сфери, журналистиката и актьорството, са доста сходни. И не знам къде. Сходни, казваш, то журналист, ако не е актьор, журналист. Ами добре, нямаш много време май да решаваш. Да, абсолютно. В момента даже протичат изпитите и се готвя. Добре, стискам палци и ти желая успех. Сега обаче ставаме с теб, отиваме ей тук на тая маса, където ще разказваме истории твои. Така? Еми, колеги, не сте ми дали дистанционно, затова ще ви помоля. Ела, ето тук от тази страна ми. Тя е изпълнителна, тя застава там, където и е чашката. Така, сега ще виждаме кратки видеа, а ти ще ни разказваш истории по тях. Айде да започваме с първото колесо. Обърках се. Направи ли ти нещо? Ти що не ми каза, че си участвала в акцията, когато е бил убит татко? Няма да говорим за това сега, нали? Разказвай сега за работата ти с Теодора. Страхотна е Теодора. Теди е един страхотен професионалист и човек, с когото супер много си допаднахме и наистина съм много щастлива, че имах възможността да работя с нея. Това всъщност беше една от най-трудните ми моменти така в сериала, тъй като беше доста тежка, доста емоционална и за мен беше малко трудно така да влезна в нея, но Теди много ми помогна. Някакви съвети давал ли ти е за това как да играеш, как да си по-органична, непринудена или... Да, още в началото, когато отидохме в Пампорово, тя ми даваше съвети и казваше ми да бъда себе си, че това е най-важното всъщност за тази професия.
Колко шамара ти удари, за да станат съвсем истински? Ами около 10, може би, но бяха по-леки. Бая понатупала. Да, така е. Значи, много, много я харесваме. Била е най-веднъж наша гостенка. Дано да продължи за напред да ти дава съвети, ако останеш и решиш това да е професията. Добре, дайте да видим следващото видео, колеги. И къде е шибаната къща? Иначе ще ти покажа още много нечестности. В тази сцена всъщност ми беше доста смешно преди да започнем да снимам. Тя не е много смешна сцена. Да, така е, но въпреки това, понеже Стоян Радев е така човек с доста красиви очи и доста изразително лице, и ми стана малко смешно. Гледаш ги как се взират от теб и почваш да се смееш. Почнах да се смея, да, но след това малко така се стреснах и започнах да влизам по-сериозно в самия сюжет. Стресна се, защото ти се караха, че това е загуба на време, снимачно, стига си се смяла, дай да направим сцената или не, ти си отговорна. И казаха ми малко по-сериозно и аз се стегнах на момента, тъй като не може да губим време. Тъй като виждаме всеки кадри от Дяволското гърло, на терена обикновено има много забавни моменти, много интересни случки. Сещаш ли се за някоя такава, която зрителите така или иначе не виждат, особено в такъв сериозен сериал? Ами, Владо всъщност се грижеше за цялото настроение на снимачната площадка, като така доста често се шегуваше с мен, казваше, че вероятно след сериал ще се надуя, ще стана... Това ще го видим след малко, сигурно, Владо. Мислех си нещо друго, дали е имало някакви случки, нещо... Но дайте, колеги, давайте да видим следващото видео. Диана, ела при мен, внимавай. Удобно ли е да те помоля да не спиш с майка ми в нашата стая? Много е тъпо да ме лъжите с майка ми. Окей. Okay. Ето го и него. Да. Още с пристигането ми в Пампорово, за да заснема останалите 6 епизода цикъла, режисьора Митко Димитров ми каза: Павела, хайде да направим нещо много интересно, много забавно. Искаш да се качиш на покрива на парапета. Това е много забавно, нямаш какво. Да, беше за мен ужасно. Казах не, категорично, но той ме убеди. Се качих на този въпросен покрив, но толкова много ми трепереха краката, когато стъпих, и той ми каза да седна, защото просто явно не е седяла добре. Да. Но беше така доста трудно за мен, защото... Откъде той е страх от високото? Ами, още преди години, когато отидох в един увеселителен парк, на една много висока въртележка, и тогава може би всъщност се появи тази фобия от високото. Оплаши се от въртележка? Да, беше доста висока и може би това повлия. И сега, наистина, от всичко ли те, въобще на високо не се качваш? Истински страх имаш от високото? Качвам се на високо. Правя си походи в планината, но някакси... Различно е да правиш поход в планината, от това определено. Да се качиш на парапета. Летиш ли с самолет? Страх да, летя, да, но не ме е страх. Да. Когато летя с самолет, може би малко по-различно. Така, като в капсула си не си на открито. Съм по-сигурна. Но разбрах, че се изкушаваш да скочиш с парашют, което много ме изненада за човек, който се страхува от високо, или с бънджи. Ами, може би защото искам да преодолея тази фобия най-после, тъй като това качване на покрива изглежда не беше така достатъчно. Но не знам, може би на по-късен етап бих предприела нещо такова, защото е доста смело решение. И какво значи, Владо, какво ти казваше? И че ще се надуя след сериала. Малката, ти знам какво ще стане с теб. Да, да. Да. Ти какво му казваш? Няма. Аз казваш, Владо, остави ме на мира, защото няма как да се... Надули се след сериал? Не, абсолютно не. Това е много гледан сериал, много харесвам, беше от абсолютно всички. Какво ти казваха приятели, съученици, въобще и след още първия сериал, който снима Откраднат живот, и сега? Ами, отзивите бяха много добри. Моите приятели ме подкрепят на 100%. Доста така добре реагираха на сериала. Малко странно, нали, защото когато се появих в стаята училищната, ми казаха, че нали, това не съм аз и съм доста различна. Беше малко така шокиращо.
Но въпреки това го приеха. След това се започна с въпросите, кой е убиеца, разбира се. Това беше най-задавания въпрос. И така. Това не си ти казваш, но очевидно доста добре си изиграла ролята си, защото разбрах, че и доста хора са те приели като момиченцето в филма на Теодора Духовникова. Такава една особена... Да. И леко кифлеща, но и малко с своенравна. Да. Така ли е? Не ти ли казваха, ти защо не слушаш майка си? Ами, да, имаше доста такива забележки, но въпреки това всички ме приеха като един от тях. Ами, значи замисли се все повече за актьорската професия. Дайте да видим сега следващото видео. Как ходиш облечена в живота? Днес си на модерно, готино облечена при нас, а иначе как ходиш в ежедневието си? Защото ходя спортно елегантно облечена, понякога с рокли, но като цяло с момически неща. Така наблягам повече на по-женствените. Да. Като цяло. Много си красива, много светла абитуриентка, за разлика от повечето, които избират тъмни цветове. Да. Има интересна история тази рокля, но аз ще донеса и обувките, за да имаме комплекта. Добре. Ти да ми разказваш сега за роклята. Как я избра? Ти сама ли си избра? Ходиш ли с приятелки или пък с майка ти? Как стана? Да, всъщност роклята избрах в Африка, когато бях на последното ми пътуване там. И беше доста така спонтанно решение и честно казано не съм очаквала там да си избера роклята, но просто ми грабна окото и реших, че това е моята рокля всъщност за Пала. Всички те харесаха там, докато те гледаха? Ами да, одобриха я. А защо оттам? Защото Леля ми живее в Африка и бяхме на пътуване там. На пътешествие и за мен винаги е интересно да се връщам. Да. Много красива абитуриентка си, наистина, но беше ли ти удобно? Защото тя е много и дълга, и като шлейф, доколкото видях. Беше доста трудоемко, защото през цялото време трябваше да я нося на едно рамо, когато вървя. Но въпреки това беше доста ефирна и струваше. А още успя ли да се забавляваш да танцуваш? Ето аз я виждам сега отново. Да, ми успях, въпреки че по някое време на вечерта се преоблякох, тъй като... Някакси... Както се случва обичайно. Да. Имаше ли втори туалет, с който да се преобличеш? Да, имаше още един туалет, който беше черна рокличка, която беше много пак по-удобна. Пак оттам ли я взе или не? Там я взех. Много бързо я избрах, както и булчинската ми рокля всъщност. Не, с ниски обувки ли я сложи? Да, бях с пантовки, когато я обляко. Видях татуировката на гърба ти. Постоянна ли или за Бала някаква украса си направи? Да, имам постоянни татуировки, тъй като това е според мен начин да изразяваш себе си. За мен са доста свързани с моята идентичност. Кога си направи първата? Първата си я направих, когато бях на 15 години. Колкото е скандално. Мама какво каза или е скри тогава и не я показа? Тогава я скрих, тя беше доста малка и всъщност я направих при първото ми ходене в Африка. И да. Добре, отиваш в Африка и си правиш татуировка. Откъде знаеш добър ли е татуист? Работи ли както трябва, всички хигиенни там норми, изисквания спазени ли са? На 15 години викаш не мислиш за това, човек. Да, честно казано не мислих, пък и се доверих на братовчетка ми, която всъщност е доста вещава. Ти си имаш кой да те води. Какво избра? Какви неща си сложила по тялото? Сложила съм си неща, които значат нещо за мен, които имат много голяма стойност и са доста лични. Не са сложни просто е и така, колкото за тенденцията и смятам, че никога няма да ми омръзна. Имаш ли някоя, която е на място, на което можем да я видим? Да, всъщност тази... Толкова си, не мога дори да видя какво е написано. Две ръце ли са? Не, ръка. Това е ръка и лапа на куче. Всъщност е в памет на моето кученце. И да, смятам, че това е една от най-важните татуировки за мен. Памет, сега имаш ли домашен любимец? Не, за сега нямам. А искаш ли да си вземеш или... Да, искам, но на този етап по-скоро ще изчакам. Хората, когато загубят домашен любимец, аз знам, че минават през един такъв период или казват никога повече не искам да имам домашен любимец и си взимат почти винаги. Или веднага бързат да го направят някак си, като че да се спасят в това.
когато му дойде времето. Да. Дай да видим сега следващото видео. Акуна Матата. What a wonderful phrase. Акуна Матата. Ain't no passing craze. Боже мой. Да. Какво е това нещо? Това, предполагам, че беше джип с туристи на сафари, да, или не? Да, в Африка това сафари се намира и се случи, когато аз бях там и обикаляхме с един джип и непосредствено до нас видяхме един лъв, който се качва в превозното средство и за нас беше, да, доста шокиращо. Ужас! Той за тях сигурно е било шокиращо. Ми, да, беше, въпреки че се радваха. Еми, е, такъв избор имат. Да. Не, той беше доста любвеобилен. Аз не знам, нали, изглеждаше дружелюбен лъва, обаче въпреки всичко, някакъв... 200 кила дружелюбност, благодаря. Да, и върху... Така той смело си стъпваше. Какви животни видя там и до кои стигна най-близко? Видях жирафи, всевъзможни животни, общо взето. Но на края на сафарито, това, което исках да направя, всъщност, понеже предишния път, бях влезнала в клетката на едни малки лъвчета и ги галих и им се радвах. Но този път реших да предприема така по-сериозно решение и да влезна в клетката на един леопард. Но когато видях колко нервно обикаля около клетката, мегаше, просто... Да, не влизам. Да. Яла с мен сега там, за да опитаме един плод, който знам, че си опитвала в Африка. И ти... Как се казва, знаеш ли? Гранадила се казва. Гранадила. Добре, да. Аз не съм го яла никога. Така изглежда преди да е разрязан. Да. Малко като, не знам, като кратунка. Да, и разбрах, че лъжичка се. Лъжичка се яде, да. Малко на маракуя прилича вътре с тези семчици. Ами, да. Но явно... Много са сходни. Я да видим. Особен вкус има. Особен, знаеш ли защо? Защото много странно, в първия момент има дъх на чесън. Да. За секунда, две. И след това вече, да, наистина. И след това вече усещаш плода и е... Приятен, там разбрах, че си опитала много плодове, които да, на друго място може би не можеш да опиташ. Да. Да. Това беше много хубаво също. Какво спомниш ли си? Още храната, какво нещо особено опитали, нещо интересно? Опитах доста интересни неща, но в момента не си спомням точното им наименование, така че... Ние, понеже сме определено хора, които ценят и добрата кухня, и добрите напитки, тези неща никога не ги забравяме, затова направо се чудя как си забравила това. Ами не съм запомнила, за съжаление. Въпреки че лъв, ако ти се качи по време на сафари на главата, естествено, че запомниш това, не какъв плод точно си яло, но... Разбира се. Къде точно в Африка? В ЮАР, в Южна Африка. Да, там къде? На опасните места, Йоханесбург или Кейптаун? Да, в Йоханесбург бях и в Кейптаун. Също така обиколих един от курортните Сен-Сити. Но в Кейптаун ми хареса най-много, тъй като океана... Там е по-спокойно, доколкото знам. Да, там можеш да се разхождаш без да имаш кола, защото в Йоханесбург има тази опасност бял човек да се разхожда сам по улиците. Доста, доста опасно. Да. На интересни места ходихте ли, освен на сафари, което разбира се е да, ходихме на края на света. Нос добра надежда. Нос добра надежда. Където се... Знаеш, там са ми разказвали, че двата океана, когато се срещат, виждаш разликата между един и... Така ли е наистина? Предпокриват се, да. Доста интересно и за мен беше доста страшно. Ама различно ли изглежда един океан от другия? Да. Личи си как се сливат в едно. Много странно. Някой ден, много вълнуващо. Някой ден се надявам, че ще го видя. Да, и аз. Ще ходиш и скоро пак. Той е доста далече, за съжаление, иначе наистина си струва да се ходи. Ти имаш и при кого да ходиш, така че това е прекрасно. Но... Да, това е много хубаво. Ми не знам все още. Предполагам, че декември мога да предприема това. Но ще видим. Времето ще покаже. Айде да видим и следващото видео. Така, кой е това? Това е моят приятел.
Когато сме много близки и сме постоянно заедно в момента. От колко време сте заедно? Заедно сме от недостатъчно, но въпреки това се познаваме от доста време. Доста време бяхме много близки приятели. Всъщност в един момент това прерасна в любов. Има много интересна история тук, защото наистина разбрах, че сте били добри приятели. В момента, в който някак си решавате, че има и нещо повече между вас и ще станете гаджета, е в рамките на 2 часа, в които успявате да се видите и след това се разделяте отново, вече като гаджета. Да, тъй като той... Разкажи ми тази история. Да, той учи в Англия и беше така много трудно, понеже той не се беше връщал 1 месец. И когато си идваше, аз след 2 часа заминавах за Африка и всъщност имахме много кратък интервал от време. Но въпреки това... И за тези 2 часа си признахте, че не сте просто приятели, има и тръпка. Преди това се случиха нещата, но тогава може би беше проломния момент, в който си признахме чувствата. Напълно. Е, това е много 2 часа и след това си тръгвате единия за Южна Африка, другия не знам за къде си. Кога се видяхте отново, вече като гаджета? Вече като гаджета се видяхме 1 месец по-късно, когато аз отидох в Лондон. Едно мое много любимо място и беше доста хубаво. Знам, че е хубаво. Има я, да, колеги, внесете ми това нещо, защото точно от Лондон мисля, че искам да ни разкажеш една случка, която... Я да видим какво пише на тези сладки балони. Благодаря ти, Юско. Я да видим. Аха. Показвам. Така. И така, фотосесия в Лондон. Преди малко, знаеш, и говорихме, имахме една тема с колегите ми и обсъждахме гаджетата, момчета, които се превръщат в фотографи на гаджетата си момичета. И които правят най-хубавите фотосесии, залягат, пък стават па най-добрия кадър. Очевидно, и вие имате някакви такива взаимоотношения. Да, той винаги ме снима и като едно момиче, което обича да се снима, Лондон беше перфектното място. И всъщност, когато той започна да ме снима, се беше подпрял на един чадър, който се щупи, той падна в една локва и беше доста смешен момент. Ей, такива забавни... Да. Стана, да. Имам няколко. Това е най-важно. Да. Не е важно, че се е промокрил. Имате ли любими места в Лондон, на които обичате да ходите? Най-любимите ни е Sky Garden. Това е заведение, от което се вижда целият Лондон и е изключително красиво. През нощта се виждат всички светлини на този прекрасен град. Сега, дойде момента, в който ще отворя тази кутия. Анди, виждам, че си се вцепенила спокойно. Ти имаш едно хоби, любимо. Да. Част от нещата, които са ти нужни, за да практикуваш това хоби, са в тази кутия. Но ще ти трябва един модел. И аз ще извикам Анди. Ела, мило, моя, заповядай. Ще обърна така, за да не гледа веднага, но... Добре. Я да те видя. Бързичко. Телевизионно време, ценим го. Какво искате от мен? От теб нищо не искаме, ти ще седнеш там. Искаме да се оставиш в ръцете на гостенката ми. Да. Просто затвори очи, не питай нищо и не казвай нищо. Гледай колко е красива, очакваш ли нещо лошо да ти причини? Нали няма да ми скубаш веждите? Не, няма. Добре. Е, защо? Те твоите вежди са си за скубане. Добре. Така, казвам ти, хоби, виж колко е красива. Мислиш ли, че ще ти направи нещо лошо? Едно обезкосмяване, мустак, бакенбарди, това, колко е? Гама, престани, нали, каза, че няма да... Така, сега, истината е, че тя гримира прекрасно. Погледни я как изглежда. Тя наистина е прекрасна, но сега ще гримира с вързани очи. Не! И за теб предизвикателство и за Анди. Ако искаш, придвижи се пред нея, ориентирай се в нещата. Няма хора, не. Аз да съм ходила на моминско парти да отсъствам от работа. Защо непосредствено пред нея? Анди, Румен, беше удоволствие да те познавам. Типа няма да трепеме, спокойно. Виж нещата. Така, погледни какво къде имаш. Аз ще... Може да ми казваш, подай ми това, подай ми онова, ще съдействам. Но сега ти връзвам очите. Така. И да видим какво ще се случи. Анди, ти ако искаш, може и ти си затвориш очите, може и с отворени очи да стоиш. Но няма никакво значение, извинявай, опашката, само да не я вържа, гледам. Така. В крайна сметка, красивите жени са за мъже без въображение. Виж какво ще направя.
сте. А, така, така и говори. Само се затвори очите. Затвори си очите. Потискаме и Криси, ние не бяхме ли потиснати тя като се забавляваше, а ние не. Така. Сега, това е Ани. Така, опипа и лицето, ако искаш да видиш къде. За веждите ще ориентираш лесно, те са. Само се разбъркаш мустаците с веждите. Кажи, какво искаш да ти дам първо? Ами, червилото. Ема разбира се, червилото, да. Ако искаш, ти си го да ти го... Хайде ти, ти. Така? Да, чудесно. Червята не вежди доста добре ще ви. Така, да. Маме се същака. Да. О, не. Няма нищо. Точно там, точно там. Идеално, идеално. По-надолу. Не. По-надолу малко. Да, да. Точно там. Така. Браво, браво. Юли, гледам ги на червени и прочие. Добре. Може би, да. Да, супер. Сега какво искаш? Ами, може сега сенките. Сенките? Чакай да видим сега. Аха, чакай малко, защото те са... Да, аз не знам какви цветове има там. Всичко е в кафявата гама. Добре. Така, давам ти четката, това е връхчето на четката. Да, държиш ги. Ето, само да ти кажа, ето така, ако направиш... Дай си единия пръст, за да ти помогна по... Само... Не. Всичко това са сенки, различни цветове, така че, ако искаш, по-тъмната гама е към мен, по-светлата е към теб. Добре, така... Да, там по-нагоре, да. Готова за купон. Направо. Да, добре, Анди, затвори очи, може да я пипаш, ако искаш да видиш къде са и очите, но веждите ще ориентират. Да. Да. А, е това е контуркът слънце. Дръж си затворени очите. Чакай, то не е зела, чакай малко, обаче трябва не си натопия очетката, трябва да ти я натопия, за да можеш да... Така, заповядай. Благодаря. Има ли очна линия? Това ще ми интересува. А, важно е. Очна линия е важно. Ами, очната линия е малко по-трудна. Да. О, чудесно! Да. Чакай, сега не знам кой цвят. Чакай, за да е същия цвят, да не е на едното око един цвят. Заповядай, как да ти е подам. Чакай, другата страна обаче е четката. Аз ти обърнах не както трябва. Тогава Криси изяви желание и тя да седне на стола. Някой ден. Много добре. А, някой ден. Чудо. Да, този път да. Но сега има нови тенденции, така като панда да са. Андрея, панда, панда. А панда, каква е тъмен цвят? Ти не знаеш пандата, какво има около четвърта. Мисля, че е много дискретно. Пак трябва да видиш малко повече. Има черен лист, трябва ли ти? Да, да, едното време е по-тъмно. Искаш да подчертаеш вежди, нещо, не знам, ти прецени. Руш, няма ли руш? Руш по-добре, да, също. Ами руш нямаме. Ако обичате, донесете ни руш само. Да, това е, че... Не може ли червилото като руш? Така е, така е. Анди, погледни за последен път. Няма руш, може и червилото. Анди, погледни за последен път. Само можете си затвори очите. Да, да, да. Какви прекрасни очи и направи особено лялото. Стана едноокия великан. Е, тя е на другото, ще отиде спокойно. Вежди ли правя? А, още малко, още малко. О, точно така. Направи... Тутанкамон е малко. На мен ни прилича на Нефертити. Да, заради очната линия. Да, заради очна линия, кардиограма малко. Кота в така. Да, браво. А сега вежди ли правим? Какво правим? От едната страна по-добре е оцелваш да ти кажа. А това очна линия ли? Да, не виждаш ли, бейвче? Ем, то личи от... Да, добре. Руш имаме ли, колеги? Тази това бебката. Да, Руже пътува, чакай само секунда. Ако искаш малко пудра, можеш през това време да изложиш. Ето ти четката, само да ти отворя пудрата. Абе, 31 октомври ли си? Да, ето това е пудрата. Да. Така. На башкът за Хелуин. Да, от другата страна, да. Сказвате... Да. Анди, ме знаеш, че е добре. Точно Хелуин, помина. Да. Добре. Да. Хубаво в корените на косата. Защо говориш, Анди? Мълчи. Супер. Доста красива се чувствам, няма да го лъжа. Е, сега няма да отидеш. Анди, то важно е вътрешната красота.
Не, най-важното е да сме живи и здрави. Анди, директно на Ергенско, не на Моминско отиваш. Устичката малко добре, да. Да, отчетай. Наминам добре. Само, че този брак няма да е в България на Ергенското. Аз никога няма да се омъжа. Защо? Аз пък си мисля, че точно така ще се омъжиш. Това ще е сватба ни един. Добре, виж сега, Ружа ни не идва, не знам поради каква причина, но аз мисля, че може и без Руша. Мислите, че е добре? Да. Чакай сега, ще ти отвържа това, за да видиш творението си. Да. Благодаря ти. Можеш и ти да се видиш огледало. Имаме ли заедно? Тя ще се види и без огледало. Горе да усещах тя, като не много си красива. Какво, колеги? Благодаря ти. Айде, дайте Анди хубаво да се види. Да не се вижда, да не се вижда. Стой, Анди, защо? Харесва ми мястото на устните ти. Гласа, момчета. Ама сенките са добре. Ще ми на лицо. Сенките, нали, добре са. Да. Виж, сама ли си правила грима? Да. Страхотно гримираш. Не, сериозно го казвам, въпреки че не пролича на модела ни, но страхотно, много си добра. Но, Анди, ако искаш, ще ти дам една реклама време. Малко само да оправим и на другата вежда, да удължим, защото тази е добре, но другата малко ми се вижда. И червилчето малко, да. Вежда трябва да ти ги подчертаваме повече, много са блещи. Може би малко повече трябва. Нали? Да. Ако искаш, може по време на рекламата да я оправим. Благодаря ти много за това гостуване. Благодаря много. Благодаря. Благодаря. Благодаря.